Един с маска. Друг в контейнер рови. А трети в сграда срутена се трови. Лепило диша, там четвърти. Пети безсилен гледа душа кърти. Десетки наркоманчета вървят един до друг. В парка се скриват. А стари болни хора треперят, не смеят да излезнат и за хляб. Коронавирус е на ход. Смъртта пуснала хобот, а на млади не им пука. Дяволът им пее, гука. Защо ли вирусът мутира? Той всичко може да сервира и на млади, и на стари. За него няма спирки, гари. Теглят се заеми големи от управляващи. И цени надуват се до небесата. Спряха да учат и децата. И без това нищо не учат. В интернет висят и ручат алкохол, амфетамини. Без надзор са, невидими. Фармацията е във възторг. Фармацевта днес е горд. А лекари и медсестри на ръба са. И гори цялата система наша, всичко стана пълна каша. Далавери, търговии, финансов колапс, мръсотии. Дали България ще се изправи и народът ни се справи? Дали?